Да, хайде. Здравейте, приятели! Именно днес съм дошла на скалите Лека! в Пасарбово. Днес съм си купила от магазинчето. От магазинчето си купих ето това кръстче. Купихме си ето това камъче, което е много красиво. Свещички. И няколко свещички. Хора, тук има доста цветя, които са много красиви. И хора, сега преминаваме към скалите. Мама, покажи скалите. Ето ги скалите. Хайде. Хора, Внимавай да не паднеш да се удари. хора, тук влизат само поповете. Да. И хора, днес имам имен ден, затова съм дошла тук, за да ви покажа скалите. Хора, много е яко и затова съм се облякала така. Така, хора, искам да ви покажа тук. Има доста цветя. Ето там, хора, има Каруца. каруца. Една каруца. Хора, нека да се предвижим. И сега отиваме да... И отиваме да се вземем върбичка. Да. И ще се имаме отново. Да, чао, чао, когато се качиме горе.